село Лиляче, а сега всички 163 къщи в разградското село Лавино, които станаха без покриви след опустошителната буря и торнадо, вече са покрити и ремонтирани. В района беше обявено бедствено положение. Смерчът предизвика аварии и в електропреносната система и остави без ток 10 села. С помощта на доброволци покривите на пострадалите бяха възстановени. Все още обаче продължава укрепването на част от дворовете на къщите. Наталия Йорданова ще ни разкаже повече. Наталия, здравей! Добър ден. Месец и половина след торнадото, което наистина буквално отнесе цялото село Лавино, сме тук, за да видим каква е ситуацията. Възстановяват ли се хората посред зима, е как посрещат и празничните дни, които може би по-голяма част от вас дали празнуват, дали не, но все пак това са празници за всички нас. Но първо към кмета господин Мустафа, здравейте. Здравейте. Над 160 къщи бяха частично или напълно с унищожени конструкции. Повече от 40 дори нямаха никакви покриви. Каква е ситуацията в момента в Лавино? Да, наистина ситуацията вече се нормализира. Всички покриви вече са покрити. Хората започнаха нормалния си живот. И няма вече... Нямат открити. Нужда нещо конкретно. Всички са на топло. Всички са на топло, да. Всички са на топло. Всичко се нормализира. Хората се успокоиха. И ми за сега е това. И живота им си продължава. Да, добре. И очакват да празничите да новата година. Новата година, да. Добре. Сега и към семейството, на което гостуваме в момента. Сега, Ердинч, вие ми казахте, че сте бил в Исперих, когато съпругата ви на 4 ноември ви е звъннала. Какво ви каза тя тогава? Тя му попита къде съм бил. Аз викам, идвам ли че? И тя каза, ти си идваш, викам, къде ще ви замина. Като си дойдох, така направиш да преподна не съм. Какво се случи тогава на 4-ти, когато звъннахте на съпруга си? Виждам, че и сега ви се насълзяват очите, още като се сети. Правихме ремонт, майсторите бяха тук, вратата беше отворена, изведнъж почна вятър да излиза. Те ме дърпат вътре, аз излизам, викам, те ги няма мъже и деси на кон станаха, не знам. Ела тук, вика, влязохме в базата, излязохме, нищо не е останало горе. Нямахте покрив? Нямахме. Тук беше ламерна с тръгост. Лампери, имаше всичко, цялата ламбера за нова. Не се знае къде даже. Как успяхте? Сега виждам, че покрива е нов, готов е, къщата е, така да се каже, годна за живеене. Как успяхте? Изтегнем малко заем. Благодаря на кмета. Кмета ни помогна. Господин Гюнай Кошмен, той ни помогна и фаянсовия завод. Благодаря на тези, на всички ти съм благодаря. И общината всички. Дойдоха ли доброволци да помагат за... Дойдоха. Дойдоха. Помогнаха. Сега вътре не тече, покрив има на цялата къща? Да, за сега има. На това сме благодарни, за сега има. Започнахте ли домакинството си вече да подреждате? Да, лека по лека почнахме вече, да. Почнахме. Какво още остана да се дооправи? Стай, кухнята да не дойде, поръчахме кухнята, да дойде кухнята, вече лека по лека всичко ще е наред. Ето вчера имахме майстор пак. Ето като таланите оправихме стените, мазаха таковаха. Вътре кухнята. Те тогава кухнята правихме ни. Там, получили бяхме. Даже в неделя щях да свърша тогава. Тъй си била къс. Стана... И като мина урагана, зарязахте да. Кухня. Всичко да, за сметка на покрива. Да. И благодарение на хората, които са такова, като се отказахме от кухнята, и те, благодарение на тях, че ни върнаха и капарата, защото бяхме дали капара. Ако бяха някои други, щяха да кажат, няма и парти. Очаквате вече със спокойствие новогодишните празници? Да, ги изкараме както трябва. Ама този ден няма да го забравим. Това е напълно сигурно. И да завършим отново. Господин кмете, страшно много хора се отзоваха, когато се случи трагедията тук, това природно бедствие. Дойдоха и доброволци, помагаха от Червения кръст, имаше дарителски акции. На кого искате да благодарите най-много? Защото това са... Ние сме само в една къща, но това са стотици. Стотици, да. Аз долу горе съм изготвил тук едно, как да кажа, благодарствено писмо. Значи, на първо лице от свое име и от името на жителите на село изказвам дълбока благодарност към всички ръководители на държавните институции и техните екипи. Заместник министър на труда и социалната политика Гинка Машова, изпълнителен директор на агенция по заетостта Сминен Вълов,
директор на Агенция за социално подпомагане Надя Танева, заместник изпълнителен директор на Агенция за социално подпомагане Румяна Георгиева, областния управител на област Разград Владимир Димитров, служителят на дирекциите социално подпомагане град Исперих Самуил. Също така благодаря на екипите на МВР, на пожарната, на Енергопро в лицето на техните ръководители, които пристигнаха направо в първите минути след опустошителната буря и оказаха необходимото съдействие на нуждаещите и пострадали домакинства за преодоляване на последствията от природното бедствие. Благодаря на община Исперих в лицето на кмета на Белгин Шукри и екипа на администрацията, която също бяха на терен в първите минути, съдействаха с техника и труд и най-кратки срокове направиха оценка на щетите, за да получат пострадалите материална и финансова подкрепа. Получиха ли я вече всички? Да, всички получиха, да. Също така благодаря на всички доброволци, които се оказаха отзоваха сред, имаше деца и ученици, разбира се, и на всички дарители. Значи, природната стихия, която сполетя село Лъвино, преобърна живота на стотици наши съселени, но добрата екипност и протегнатата за помощ ръка, изплатеност на обществото, ни върнаха надеждата, че разрухата, която остави мощния ураган, може да бъде преодоляна. Благодаря ви. Това са много хубави думи за сплотеност, за това как хората, въпреки едно много тежко природно бедствие, успяха да се възстановят. И всички ние се надяваме да прекарат едни чудесни празници. И не само чудесни празници, но една по-здрава и спокойна година, в която наистина да бъдем по-състрадателни и да си помагаме един на друг, както се е случило през изминалата 2023 година. Дано не се налага